12:30. Следващата стъпка от лечението на Божана и колагин е индивидуална работа с психолог. Сеансите ще проведе утвърдения специалист в областта Ани Владимирова. Първа на горещия стол сяда пациентка Царова. Няма доктори, само аз съм. Добре. Как сте? Ами, всъщност, когато вчера си легнах, заклеям се колкото е извратено да прозвучи. Беше първата вечер, в която се заспах. Спокойно. Like a boss. Супер. Да, наистина. И докато Божана се отдава на терапията пълноценно, нейната липса се усеща най-силно в кухнята. За гранд-дамите Ева и Ваня, изхранването на съквартирантите без бюджет и безценните напътствия на шефка Царова си е истинско предизвикателство. Ами, Евче, излее тогава мазлината или там колкото трябва прецениш. Трябва да се гледам малко, защото е... И ти давам лука, който е готов. Еми, аз ще сложа всичката мазлина. То няма как да сложа друго. Да. Добре. Как ще го направим с 1 кг ориз без мазлина? Евче, тази половин чушчица миличка ще е малко за голямата това. Евче? Да. Невъзможно е това нещо да стане тъй, както си го мисля. Направо го смесваме с пилето, заливаме го с бульон. Не, Манинко, Иванче, Манинко, не може да напъвне ориза. Не ще, не ще. Няма мазлина. Ще набъвне. Знаеш ли, това преди да го правиш? Да. Ако знаеш как се пуска тая фурна, да я пуснеш, за да загрява, за да сложим яденето да се пече. Аз съм написала, че ти си толкова чисто, откровена и директна, че е до степен да се жертваш като камикадзе, което тук се прояви всъщност. Винаги ли се жертвала до степен камикадзе? Аз обичам накрая винаги да има хепи енти заради това. Само, че не е възможно, нали? Само да, в приказки. Да, но когато, да, но знаеш, че ти опитал всичко и не си имал после съмнение, че това не си го направил или друго не си направил. След това ние живеем само веднъж. Защо тогава си тъжна? След като беше откровена през цялото време тук. Може би от момента с това, че позволих да стигна такава низост, мисъл от това, че позволих на себе си да го провокирам, стана ми много тъпо на другия ден. Разбираш ли, изпълних се с много гадно чувство, разбираш ли, направо теперех и после всеки път, когато от тогава нататък просто го чуех, видях и се обезумявах, направо не мога да... Аз такива емоции заклевам се, не искам да имам в себе си. След като Божана изплака болката си, е ред на Валентин Колагин да развее оперението си пред Ани Владимирова. Хиперуверен в себе си. Моля те, разкажи ми, докато пиша, как стана такъв? Защото това е и придобито. Просто средата, в която съм израснал, и семейството ми, майка ми, например, е много уверена в себе си жена. Тя е много силна и категорична и тя винаги ми е казвала: знай, че ти си перфектен, първо защото си мой син. Така че, може би, нещата тръгват от там. Също съм хиперуверен в себе си, защото имам самочувствие на база качествата си, на база таланта, който притежавам. Отсъствието на колагин от къщата, като че ли дава криле на Рози и тя използва възможността най-после да се сближи с останалите. Кой памираш ти път? Лека нож. Мен обичам да гравирам. Те много пъти ме карат аре на прави ярни. Аз повечето пъти, като съм е така на кеф или някакъв да помогна. Ей, това е грим. Жените винаги са били като рояци около мен. Какво искаш да знаят хората за теб, защото казваш, натъжаваме това, че не ме разбират? Ето тук, например, аз не виждам жена, която... Значи те в името на това моят талант да не изпъкне, аз да не покажа какво мога, те примерно не идват до мен и не казват гримирай ме. Или пък аз им предлагам, те отказвам. А това навън не е така. Навън жените умират, да бъдат гримирани от мен. С какво си го обясняваш? Ами обяснявам си го, че играят игра. Много си красива, Рози. Уникално те направи. А виж колко е леко. Бе. Да, аз ни от обичам така, обичам леко. Ето. Жени, само грим. Окей. Okay.
Имаме въпрос. Това е по-близо, че аз ни фърлям до там. Дали? Много, Диона, много метра, добре. Диона. Много по-добре от колагина. Много по-добре от колагина. Всички камери да запишат. Между другото, наистина, умолявам Big Brother да излъчи това. Диона гримира по-добре от колагин, да, който твърди, че е гримьор. Да, точно. Направете тази услуга на бизнеса му. Да лъсне какъв фейк е.